И здравейте, дами и господа, отново сме заедно на митичния Уембли, където играем сблъсъка между Лондон, ФК Челси и Реал Мадрид. Лаговете се оправиха и сега имаме перфектни възможности за снимане на един невероятен полуфинал. Между другото, следващия сблъсък майче беше Атлетико Мадрид и Барселона. Ние пак подарихме по-лесното, поне според мен. Сега, дали ще могат да се разпишат удар, невероятен гол на Марко Ройс. И това е 1-0. Челси не могат да повярват какво става още от самото начало. Марко Ройс. Невероятна комбинация с Ибрахимович и Ройс. И Ройс отново е безпощаден. Ройс! На Ройс младне с топката. На Хамес Родригес. Роналдо успява да отнеме топката. И врата. Удар! И... добре. Не беше лош ударен. Щом не е в обсега на вратата, това не е добре. Виждате едно от попълненията на Челси, Войтех Честни е на вратата. Разбира се, те трябваше да привлекат Войтех Честни, защото аз успях да привлеча Тибо Куртуа. Той, щом тогава напусна Челси, тогава той е стабилен вратар и трябваше да го привлекат и Войтех Честни отново е поразен от Хамес Родригес. От златната десетка на Реал Мадрид. Дами и господа, за сега матч се развива по перфектни обстоятелства за нас. Извинявам се, че отново бях спрял в рамките на 4 дена не бях качал клипове, но много моя сабскрайбър е, така да го кажа. Ето невероятен гол! Това направо ми прекъсна речта, дами и господа. Това ми прекъсна речта. Какъв гол на Хамес Родригес. Много мои приятели и сабскрайбъри ми казаха да качвам по-често епизоди, да не спирам. И затова реших сега да направя този епизод. Това е за тях. Какъв невероятен гол да мисля. Това просто... добре. Войтех Честни се представя според мен за този матч на много слабо ниво. Или той се представя на слабо ниво, или ние се представяме на много силно ниво. Едно беда. Така. Опа. Сега това е... кой е? Коста Слот? Не, нещо си Кевин Слот или такова. Не го знам. Леко е. Аспиликуета, както винаги не Аспиликуета, добре. Разбира се, много груп, както винаги. 30 минута, 3-0. О! 3-0, дами и господа. Това може да бъде по-голям разгром и от матча между Байерн Мюнхен. Просто няма какво си говорим. Байерн Мюнхен беше огромен позор. 8-0. Сега може да оголемим и Роналдо скача, но не успява да се оттъпта. Както в миналия епизод ви казах, Роналдо не направи много силен сезон, но този сезон не му беше, разбира се, много силен от такова. Имаше и силни мачове, имаше и свои мачове, но като цяло не ми хареса неговото представяне този сезон и съм леко замислен дали да се разделям с него, но едва ли. Само това беше влязло. Но едва ли, дами и господа, ще се разделя с Кристиано Роналдо, защото все пак в него има още много хляб. И така, Роналдо миналия епизод отбеляза 5 гола май, ако се бъркам. Да, 5 гола отбеляза. Един от тях беше уникален гол. И така, ето го второто по време. Първото изтече много благополучно за нас. 3-0. 2 гола на той на Хамес Родригес и 1 гол на Марко Ройс. Между другото, да ми дадат после това головата листа. Марко Ройс тогава беше на 8 място с Кристиано Роналдо с по 3 гола. Роналдо дали ще успее отново да се разпише? Дами и господа, Роналдо не успя да се разпише. Ето за това говорим. Роналдо, например, този матч прави много недопустими грешки.
един общо взето слаб матч. Това е един от многото му слаби матчове, за съжаление. Така, в отбора, да, и Серхио Рамос се е завърнал. Ако помните, в един от епизодите бях направил един брутален червен картон с Рамос, но хубавата новина е, че Рамос се е завърнал отново на терена. Сега играе между другото, състава, в който по принцип винаги си играя. Това е добре, тук няма съмнение. Имам предвид с всичките ми играчи, които съм привлякал, и врата! Гол на Ибрахимович! Невероятен външен, дами и господа, и това става 4-0 резултата. Много ми е интересен реванш. Се опитам днеска да кача и двата епизода. Невероятна проявена грубост срещу Кристиано Роналдо. Между другото, много време умувах кой да привлека. Ибрахимович, пети гол, дами и господа. Ибрахимович, щом го привляках, правеше много разочароващи и слаби мачове, но в последните 20 мача е невероятен. Ибрахимович е машина. И в голове вкарва, и асистенции, и центрирания, и подавания. Невероятен. Може би за сега мога да кажа, че Ибрахимович е плеймейкъра в моя състав. На второ място, разбира се, Марко Ройс. Но ми е чудно, че по-класните фигури в състава ми, като Гарет Бейл, Роналдо, просто на този сезон не им върви. Също така и Давид Луис прави невероятни мачове. В началото и той правеше много картони с шпагати. Да, и беше неприятно, защото постоянно получаваше червен картон и трябваше много време да се разделяме с него. Сега Гарет Бейл, да. И като говорим за слабите мачове на Гарет Бейл, ето го. Бейл, между другото, може и да се раздела и с него, защото той наистина вече забрави сигурно как се пипа топката. Той, разбира се, той не играе изобщо с нея, мога да кажа. Гарет Бейл изобщо не играе с топката и това не ми харесва. Хубавото е, че като бях такова менеджер на Ювентус, чакай, какво ще я кажа сега? Да, като бях менеджер на Ювентус, получих много изгодни предложения. Реал Мадрид, Барселона ме искаха. Аз приех на Реал Мадрид при предложението и тогава мога да кажа, че получих доста футболисти на готово, като Бейл, Ройс. Не, Ройс сам си го прегледах, като Бейл, Роналдо, Хамес, Крос. И с по-голямата част от футболисти на Реал Мадрид се разделих, оставих само може би 5. Серхио Рамос. Не. ОМГ, Барселона са отпаднали, Атлетико Мадрид, Пари Сен-Жермен и Пари Сен-Жермен водят. Добре. И така, 3 милиона, перфектно. И дами и господа, следващия матч пак ще го заснема и надявам се да имаме огромен разгром отново. И така, между другото съм запазил само Роналдо, Бейл, Хамес Родригес, Тони Крос и Серхио Рамос. В резервите са ми Фабио Контрал и Марсело, но те почти не ги пускам в игра. И това, много се чудих кой да привлека и стигнах до заключението, че перфектният играч за моят отбор със сигурност ще бъде Паул Погба или Еден Азар. Така че в следващите епизоди очаквайте привличането на един от двата. Коке доста си е вдигнал Верала. Берарди, той не го знам. Вела, Сейта. Добре, Александър Лопес. Много добър вратар. Дейвид Блинт. Добре. Тиоте. И един Джеко. Много свалил гарда момчето. И добре, това от мен и до скоро.